Как трябва да молим Бога и по какъв начин да го призоваваме? Трябва ли да бъдем многословни и не толкова човек кратко да молитва? Трябва ли да четем дълги правила или с две думи сутрин и вечер и е достатъчно за да комуникираме с Бога? Днешният евангелски отказ отново ми дава отговор на този въпрос. Колкото да се молим, трябва молитвата ни да бъде задължително пригрожена с вяра. Какво ни ползва, ако прочетем едно дълго молитвено правило, но това да е автоматично, вместо да си кажем просто една кратка молитва на Исус, но с истинска вяра. Тук веднага обаче възниква и въпросът: трябва ли въобще да се молим, да се напрягаме? Та нали Бог така или иначе знае какво имаме нужда? Молитвата е нашата комуникация с Бога и отговора. И всеки един от нас по различен начин упражнява тази комуникация. Самите ние тук, всичките сме различни един от друг. За наше улеснение, Светата ни църква чрез свои избрани люди ни е завещала канони, акатисти, правила, молитви, служби, които имат единствено за цел да улеснят нашата комуникация с Бога. Но тези молитви биват ли изричани без вяра, то ползата от тях за молещия се отива към нулата. Това е причината Светия апостол Евангелист Матей ни съвещава тази знаменателна случка на срещата на Спасителя Исус Христос с жената в Ханаанската земя. Умилваме Господи сина Давидов, това са думите, с които жената се обръща към Исус. Тя не моли Господ да помилва дъщеря и защото дъщеря е била безчувствена, а цялата мъка оставала за майката. И наказва изцели, а само помилуй, което и нас случи на смиреност в молитвите ни, въпреки че по-нататък виждаме и дързовението, с което тази жена моли Бога. Господ ни отвърнал нито дума, но това не било поради неговото презрение, а за да покаже, че той първо е дошъл при юдеите и за да не би те самите да го оклеветят, че първо благодетелство езичниците, каквито били ханаанците, а не правоверни юдейски народ. Учениците Исусови започнали да го молят да я отпрати, защото им било мъчно за жената и желали Господ да я помилва. Но той се явил, че е пратен сам и овците от юдиния род, закиващи от подозрността в своите бъдачи. Като вижда жената, че апостолите не успяли с ходателството си пред Исус, тя отново с жар започнала да се моли: Господи, помогни ми. И тук е редно да се запитаме колко от нас биха запазили вярата си, не биха изпадали в отчаяние и биха запазили силата на молитвата си, ако Господ реши да ни подложи на такова изпитание. Жената нарекла Исус Господ, а той е нарекал все, тъй като езичниците водили наистина на чист начин на живот, осквърнявали се с идолска кръв, но тя, тази жена, мъдро и смирено говорила: да, Господи, але и псетата ядат от трохите, що падат от трапезата на господарите. Още на един въпрос е ред да се отговори тук, брати и сестри. Щеше ли Господ да изпитва тази нещастна жена, ако не виждаше силата на вярата в сърцето й? Нима той е жесток, не човеколюбив баща, на когото се отдаваме. Отговорът е в думите на Исус: о, жено, голяма е твоята вяра. Нека ти бъде пожеланието. Целта на това изпитание била единствено да се яви огромната вяра, която носила в сърцето си и с която се молила бедната Ананейка. Нека молим Господа с вяра, брати и сестри, ако е с някое дълго молитвено правило, още по-добре. Но преди всичко молитвата ни трябва да е
с искреността и непоколебливостта на вярата. И да молим за всичко, което искаме. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. И да не забравяме, че преди да искаме обаче, трябва да се помолим първо с съкрушение и смирение в сърцето си за греховете ни. След това с благодарност за всичко, което ни е дадено, чак тогава и да просим. И тук вече нека да приключим тази неделна служба с думите на евангелиста в ония час, дъщеря и поздравя честни празник, в благословението Господне и милостта му да бъдат с вас. Амин.